Едно, две, три, четири, пет. Хванах рибка за късмет. Тра-ла-ли, тра-ла-ла. Пуснах я на свобода. Защо я пусна на свобода? Защото ме ухапа тя. Къде те ухапа тя? Ухапа моята ръка. Едно, две, три, четири, пет. Хванах рибка за късмет. Тра-ла-ли, тра-ла-ла. Пуснах я на свобода. Защо я пусна на свобода? Защото ме